Айде сега ще се раздвижиш с топ. Леле. Здравей. Стояне. О, ти каква си красавица. Красавец. Поци. Малко съм и. Няма да пише нито да говоря, да знаеш. Давай, няма да отида. Ти отиди си. Лево почта. Чай да го подпър тук. Ай, са пак. Дай да се отказвай. Свърши. Бати тъпото, няма от... Извадим. Да. А, не. Какво? Сей така. Има съм точно 10. Ти е пак, май. Просто летиш. Halo? Wo bist du? Чакай. Да бе. Ево нагоре. Не, това е път. Я застани бе. По-отдясно. Айде. Мога продължавам.
За първи път чувам как махат птици, братле. Кай често. Да. Но Марти не го виждам никакъв. Го е. Човек с мачетето, какво стана? Нищо. Нищо, нали? Там е бодливата тел. Мога да е за нагоре. Има камъни и борова гора. Да, ама тук е реката. Той каза, че не е до реката. Горе има камъни. Да. Не изглежда добре. Нещо? Не бе, брат, стига. О! Да, опитвам се. Аз въоръжих тук. Аз извадих ножа само защото тръгна да падам и си го забих, се хванах. Иначе въобще не ме притесняват животни. Дай му. Не, нещо. Как не щеш, бе? Цицо Баров. Бароцицов. Аре да го отворим. После ми говориш за вода, братле. Ще го отворя някакъв. Да, бе, че го отвориш, ще отзаде бетонира. Нали са бойни? Я го махай към камък. Това ще правя. Пройди. Ще падна на техниката. Един път е така влизам в сравнителна на тези бата. Аре. То тук има такова, бе. Има долу пост. Това пък как се изключи. Добре. Това правя. Марти, ти си. Ако мога да дадеш нещата. Какво? Аре, бе. Първо да разгледаме и после да си правим снимките. Аз така мисля. Виж как гледа отворя. Гледай му очите как му светят. Не, това е просто отражение от лампите. Изграби ли са това, брат, кабелите? Те не ги оставят.
О, горкия прилеп, братле, вкарахме го, ебах ти екшена тук. Това накрая стигнахме. Да. Я чакай това да го... Как да го отпусна, бе? Оп, айде. Бизнесмен. Бате! Тежко ли е? Не е, между другото, не е толкова. Хванах през фастик. Да не се затвори като влезнем. Хич не е тежко. Ти ли ушибна, бе? Хипер тежко е, просто е балансирано. Да, това имам предвид. Това е ясен. Това е ясен. Да. Уа! Това е ясен. Виж, следващата също. Копеле. Ти от ли си, брат? Всичко седи. Всичко седи. Всичко, брат. Машини седат. Майко. Седи бе светни бе. На платка не взех високо, почвам да забранено. Брат. Процентно съдържание на водород. На какво? Водород. Има ли супа? Въздуха. Това е голям филтър. Явно за въздух. Има кружки още, бе, брат. Това е цялото ми спомена. Ти имаш ли светлина, имаш си. Няма. Не, бе, той. Ала. Не са оставили всички кабели, обаче. Няма да си трябва да. Това са стаички. Спасия, братле. Бутилката с вода от 2012. Война. Септична яма ли е, да? Затова звъни така. Няма. Това е била нормална места за живеене, сигурно. Да, реално на това изглежда. Ето и въздуховода. Стига, това се чува до другия край. Някаква поддръжка, което? Вътре има само една написана страница, всичко друго е скъсано. Тук има някакви схеми. Ако има нещо важно, ще е взето вече. Еле! Балкан тон.
това е обновение. Не съм чул. Ето пак инструкция за Песни за задължения българското на Черноморие. Балкантон. Ето откъде е това. техническа безопасност. Това е палатката, брате, това е това. Какво? Това е някакъв звънец, брате, не да кажеш нещо ново. Не още. Бушончета. Това поне е... Да. Стига, бе. Къде си, бе? Какво е това? Мен, какво е това? Някакъв газ? Ти ли пускаш газа? Абе, изроди, бе! Хубаво имаме противогази, ама трябва ли да ги слагаме? Те няма да действа. Кое няма да действат? За радиация няма да действат, за газ ще действат. Ти трябва филтър, за да работи. Имаме 3. Аз нямам филтър. Тама за нас. Имаме 3 противогаза и 3 филтъра. Много да се гледаме. Какво да видя? Нищо не виждам. Опитва се да го запали. Не гори. Марк, че не дигнеш във въздуха. Стига. Пах ти изруда, братле. Това е от 12 година. Това е въздух. Намерих стаята, в която го съхраняват това нещо. Айде там. Не знам, а викам да ги пуснем малко. Стига, бе! Луд! Аре, стига си играхте като малки деца, братле, с шиваните бутилки. Виж го какво прави. Тя няма да изправим, бе. Вижте само тук. Добре, престанете, стига глупости. Мисъл, виж тази стая, какво става тук. Няма да ти пи от бутилката, така че... Да, ти пи от бутилката, така че... Не е проблем. Това е по-старо от мене.
Лайна. Буквално лайна. Това е водопровода тук. Изчезва. Да, съображение. Тихо са. Мини вляво, мини вляво, мини вляво. Колко още има прожектор? Доста напълна. На колко е? Фул. Я. Шубе. Студент. Какво? Така. Мътни мултитаскинг. Това е. Виж колко е. Чакайте. Се вижда. Затворено и от тук или? Не, от тук са го избили. Тоест до момента тук има вход. Да, трябва. Да, свеж въздух влиза от тук. Гледаш ли? Дай на обратно. Добре. Затваряш си вратата. Едеш до тук. Обработи олеклото с двата разтвора до пълно омекотяване. Смени средствата и горното облекло и ги постави в чувала. Премини бързо в следващото помещение. Затвори си вратата. Ето. Не снемай противогаза. Предстои 1 минута. Снеми долното бельо и го постави в чувала. Измили целата част, шията и ръцете до лактите с разтвора в легена. Премини бързо в следващото помещение. Затвори първата врата. Чакай, бе! Брат, чакай малко. Правиш, не знам си какво си.
взема. Ай, давай навътре, ви ми какво става. Явно. Тук няма инструкции. Добре, това държи. Тук е банята, ма има някакви къби. Да, тая ви ме тая. Не, тук трябва да е банята. О, как му удари, братле. Добре. Я па ти. Пак сме тук. Кенеф! Като чист човек в бункър даваш. Явно да, има 2 входа. Там между... Трябва да тя погледам само от дупката. В смисъл? Отвъд коя дупка? Не мога да остава така просто. Не си ли му свикна вече? Аз не мога. Това е пещерния град. Ох, надявам се някой да не го изнасили отзад. А там какво се случва? Има ли нещо интересно? Другата врата обаче. Я, дай го този прожектор и се обърни, застани там и се обърни. Дай го този прожектор, застани там и се обърни. Това ще пропадне. Не, бе, това не трябва годишно, бе, тарко. Не върти оградата, бе. И аз имам. Давай. Карай си главата просто. Карай си главата вътре да извън кадъра. Не бе, сложи си противогаза. Да, искам да се промусинава. Е това. Организъм. Да. Кълн, бате, what? Какво? Нещо е покълнало тук. Погълнало е. What? Бобък. Как ще мръднеш точно сега, бе, брат? Какво има? Само? Я.